Васил Герлимов и неговата трупа за съвременно фолклорно изкуство «Танцът на вятъра» заминава на 10-дневно турне в Западна Европа утре, 1 март. Поводът за него е националния празник на България. Градовете, в които ще се състоят концертите, са Лион, Франция. Оттам поканата идва от Христо Костов, президент на Българската асоциация. Майнхайм, Германия. Поканата тук е от Българо-немското дружество за култура и изкуство и в Будапеща, Унгария, където инициатор е българската общност. Ние ще бъдем гледани и слушани, разбира се, не само от българи, от българската общност. Там ще има и много граждани на съответните държави. И това е още повече знак, който ние трябва да се потрудим повече, да представяме България, и действително сме развълнувани за това наше гостуване и ще направим всичко възможно да представяме чрез нашето изкуство нашата родина в най-добрия смисъл. Предполагам, че българската публика в чужбина реагира изключително емоционално на това, което вижда. Как реагира чуждестранната публика? Тя също открива и приоткрива ние, разбира се, нашето изкуство, особено българското фолклорно изкуство, е изключително популярно вече в Западна Европа. Те познават нашето изкуство и го чакат с голям интерес, защото той много им харесва и им допада. Публиката на концертите ще бъде предимно от наши сънародници, които живеят там, далеч от родното, но които милеят за България и се надяваме един ден да се завърнат тук при нас, каза още Васил Герлимов. Турнето се реализира в благодарение на Българската академия на науките и изкуството.